Здравейте, аз съм Разак и добре дошли в 8-то епизодче на Мира Сечката или Здрави зрители. Продължаваме там, където бяхме стигнали предишния епизод. Поиграх си малко без да снимам, за да събера някои колекта болчета. Също да правя някои там билбордове, щуроти. И сега се насочваме към единствената главна мисия, която имаме в играта. Която е там в това красиво вече място, дето беше всичко в лилаво. Има дървета, има води. Има всичко, никой не иска да ни убие там, всички са готини пичове. Така че директно заминавам там. Не аз се занимавам повече с този скапан град тук. Дано мислите да бъдат главно на там насочени. Тук не виждам къде ми отиде рана развижена. Защото той заспа. Мерси. Хатата потия, бе. Оп. О, виждам колекта бълчета навсякъде. Добре, няма се занимавам сега с тях. Мале, колко лесно можеш и сега да падна, защото не гледах къде стъпвам. А колко е часа между другото? Добре, да знаем кога почвам, за да може всичко да бъде елегантно. Така, насочваме се директно към мисиката да видим какво ще представлява тя. Она пластик постоянно ми се обаждаше 1000 пъти, докато се събирах колекта бълите, за да ми кае някаква тъпотия примерно. Ето тук почва вече лилавия град, което хиперно макефи. Вижте какво е, бе. Вижте какво е готино, бе. Ета камера ме изяде предишния път, сега няма да ме изяжда. Продължаваме, да видим какво правим. Влизаме в сградата на Крюгер. Къде е влизахме? Аз вече този път го знам на изуст. Ето тук, сега тук вляво нагоре, по стълбите, после през една шахта. Нали така? А, не. После беше шахтата. Тук с това. Ето тук беше шахтата. Чакай сега. Качваме се първо тук. Това пъща ще я падне да се издръси. Вървим по покриви, тавани. Ето тук през малката тесничка таковка. Сега тук да, през асансьора имаше щуроти. Аре, изкачва се до края. Дай. А така, сега в тази шахта и сме окей. Така, дайте да видим къде... Аха, е тук пари ще ми даде момата по филм, че па ще ми го даде, няма да го гледам. Разбрах, че съм в този град. И ме много кеф, че съм тук. Колекта бали. Ехо, колекта бали. Оп, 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 оп. Добре. Оп, оп, айде по бързата процедура. Добре, на всяко деливъри ли ще ми казва: има деливъри, ама да ме вземеш! Моля ти се! Няма, братко. Айде. Много яко, че тук е пълно с някакви дравчета, с някакви растения, води и всичко. Гледайте колко е яко, някакво такова лилаво навсякъде. А не онова, писна ми с онова синьо, жълто и бяло, дето постоянно го гледах 7 епизода. Така че това е много по-окей. Пиу, тук се размазвам. Няма да се размазвам. Няма да се размазвам, защото всичко е 6. А това пак ли е някакво деливари? Пак е някакво деливари. Ма каква е, тия камери вече тук не ме засичат. Т.е. те ме засичат, обаче са окей с мен. Не ми правят проблеми. Оп, всичко е 6. И за да взема гридлинка се прецаках ли, бе? Добре. Взехме гридлинка, обаче се прецакахме. Аз ми се прецаках отровно, защото няма вода. Проблем. Трите шишета празнимат. Имаше четвърто, къде отиде? Е, това е. Правиме го всичко в 6 точки. Сега. Ело, това го хакнах. Сега тук пак гридлинкове. Той е пълно тук буквално на всеки сантиметр с гридлинкове. Което е много яко. Много макеф това. Обаче у него голям гридлинк, как да го взема там? Може би, предполагам... Не. Грешни предположения, бате. Искам да скача там горе. Обаче как го правят?
Тук виждам, опа, добре, ще си поиграм малко с колектаблчетата така, да си посъберем маничко. Защото ги виждам, а не мога просто да ги гледам, искам да си ги взема. Гадно ми е само като ги гледам и не мога да ги взема. Е, това е. Добре. Тук вече мога да сходим. Нямаме тук другите пути. Сега искам да скача тук горе обаче. Ей, добре, тук по-още имаме такива. Добре, добре, взимам. Гепим. Имаше един сайт по едно време, гепиме. Не говорим за тия работа сега. Оп. Яко, добре. Нещо друго тук. Аз вървях по ръба. Ние живеем на ръба. Оп, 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 оп. Браво е, мацка. Добре. Още колекта бълчета някъде. Случайно. Оп. Знаех си. Знаех си, че тук ще има. Просто си знаех. Колко 10 от 30, слава работа. Оп, цак, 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 цак. Добре. Аре, къде това място е? Аз не се ли катерих тук и преди? Между другото. Май се катерих тук и преди. Не, не съм. Не съм, лечи си, че не съм. И тук буквално има навсякъде калекта бълчета. Видях, че мисията беше точно пред мен. Обаче не мога да се остава така да огледам това калекта бълче да не си го взема. Добре, тука сме. Дайте да видим какво е правим тази мисия. Опа, ех, как си ми хубав кол. Ще те взема и теб. Много се отнасям така с тия мисии. За да взема някакви тъпи калекта бълче, обаче кеф ми е. Е, горе виждам още един. Обаче 29 от 40 е много яко. Ето къде ще взема и тази електродна част. Какво тук с една минута, примерно повече, ще са ми отнели за това нещо, обаче пък... Какъв е проблема? Какъв е проблема? Ето тук имам още един парцал. Добре, иди вече, тук вече слизам. Слизам, изправя мисията, стига толкова сме се отвейвали с други шкороти. Правим мисията, айде. Интерсепт да VTOL. Какво е това? Значи това с плъзгането е толкова предсакващо някой път, че директно мъдра в сърцето. Някой такъв ти скачаш и мислиш, че ще прескочиш някаква пропаст, а то всъщност долу има слайд и тогава скачаш. Тъпа работа. Много тъпа работа. Аз отновото говорене почвам да ми пресъхва остицката. Остицата почва да ми пресъхва. Е, това е друго вече. Благодарско. Така, тук. Много при... Тук е много тихо вече. Там има колектабъл. Това обаче то ми каза, приготви се, значи нещата не са окей. Къде са? Добре, отивам! Тук в басейн ще се потапяме. Та електронна част съм я взел, окей, всичко е 6. Обаче сега, айде без да се тровим с тя. А, ето тук обикалих из къщите. Айде, опа, електронна част, фак! Бързо взимай, бързо! Бързо, мацка! Опа, опа, окей, добре, взех електронната част и още сме живи. Никой не е умрял, поне за сега. Муква е, тия камери тук много почва да ми изнерят. Все нещо сканират, все баба ти Елена сканират. О, тук бях. Тук хаквах един билборд. Да, бях тук. Самия звук, който чухте, беше от билборда. Какво видях тук? А, мисля, че е колекта бълчето. Просто огъня. Къде сме, бе? Опа, окей. Окей, нали няма да ме подпукат тук да... Опа, електронна част, бързо.
много гадно. What the fuck? Аз се качих на това нещо ли, бе? Ти си луд, бате. Къде ще отида, бе? И верно, то как ще видят, като ти си отдолу? Okay, where do I get off? At the landing pad, of course. Then make your way through the maintenance tunnels to the big dog, where their service stacks are. А ние тук сме пак някъде. О, 17 от 18, тук бях преди малко и... Уоу, къде трябва кацна, бе? Кво това, бе? What the hell? I can't let go here! No, don't kill yourself. That would be stupid. I mean, get off when they pass by the building. А как като... Faith, get up now! Тук съм! Okay, I'm at the top of the pub. Яко! Се знах! Sorry about that. My override didn't work. Добре, чайте, че за... Крюгер сек! Аз съм тук! Collectable? Няма. Добре, find a way into the building. Правиме го по най-лесния начин. Обаче ми казахте, че последната мисия ще става в она огромната, най-голямото нещо, в което видяхме току-що в морето там, какво ще да е. Така че ще се приготвим в скорошните няколко епизоди да го правим това нещо. Оп, фак, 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 фак. Видяхте? Не искам да ми говорите. Благодаря, Ско. Живо здраво. Добре, не мога да разбера какви сте дизайни на тези сгради. Каква е тази сграда? Какъв този дизайн е? Е, пак ли тука, бе? Пак ли тука, бе? Не, бе, стига, бе. Той подуха топло този вентилатор. Не, стига, бе, братко. Много тъпо. Добре, чайца. Трябва да ще да изчакам да слезе. Ще скачаш ли или няма да скачаш? Ега ти тъпата, бате. Надискам и спейса 1000 пъти. Мале, мале, мале. Ай по-сериозно, а? Ай по-сериозно. Как така не можа да го скочиш това, бе? Или ти искаш да си по-високо, дай да знам каква си. Е, браво. Тук долу има някой, бе. Ама то защо има 4 елеватора, или те са повече от 4 даже. Оп, окей, мерси. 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 А сега де? Аха, сети се къде става. Е, това е. Много сме точни. Искаш да скоча там? Так му това тя каза. Ако оцелеем. Так няма оцелеем, бе. Ние виж каква мацка машинка сме, бе. Find a way into the server room. Отиваме при серверите ли, бе? А, ти си тежки въпроси. А, добре. А що излъгава? Добре, тук сме. Тук сме. Тук обаче е пълно с някакви вентилатори. Това що се запали, бе? Благодаря. А от тука?
Леле, бате! Бате, бате! Опа! Окей, така побива. Така побива. Так му се вика как па ще стане. Е! Е! Аха! Чайца. Е, това е. Мари, то тук е много елегантно. Да. Лели. Как се очаква да скоча до там, бе? А, ние мога скачем. Окей. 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 Бизи съм, да, ако може. Ще ме изняваш. Малко съм зет. Reach the war, level drun drun drun. Брате, какво е? Бате, бате, насам сме. Какво това е? All right, I'm there. Connecting to a priority switch now. Много роботизирано, прекалено роботизирано. Always am. Okay. I have access. Wow. Let me see. Prisoner data there. Got it. And there. Noticed. Get out. Не, разбрах ни. One more thing. Grab anything you can find about Isabel Kruger. Searching. And there. Done. Много бързо е. Искаш да изнизвам. Изнизвам с 200. Чао! Чао! Изнасям се, няма да му видят. Кругерците. Това ми скара кур. Добре. Ай, какво стана с тази гляда, братко? Аз откъде минавам, какво се случва? Чувам обаче някого. Освен мен. И това не е добре. Ай, че сме в тази посока. Къде сме? Къде трябва ти да бе? Баси. Оп! Каква веща прадня, бе? Някакво пред... Stay alive! Айде! Къде сте, бе? Ари, бе! Ари, бе! Почваш да ме дразниш, бате! Аре, бате! Бате, бате, како, како, оня идва! Аз си селвам ете тук. За да мога да си го прегърна. Аре, бате, бате! Айде, бате, бате! The next train should have arrived. Get on it and I'll make sure it gets out of there.
Кого ще иска? Айде, следващия! То няма да се махне, бе, братко, бе! Е, това е. Ууу, разгели сбих ги всичките. Мале, какъв взор беше. Мале, какъв взор беше. Anything on Noah and those records? There is. He's been sent to a place called Kingdom. Kingdom. I might have a way to find out. Okay, I'll check up on Isabel Kruger next. Thanks, Plastic. Talk soon. Разгеле, братте, това беше уникална борба. Продължаваме. Разгеле. Направо се потроших, бате. Чакай, бе. Това място ми изглежда много познато. Върнахме се там, където си мислили там, нека тук сме, бе. Тук сме, бе. О, колко неща се пръснаха по картата. Добре, имаме един... такова. Аз мога ги дестройвам тия комбат, какво мога правя? Това, окей, това... е, това не е зле да го купа, защото ми трябва. Добре. Относно мислите, какво имаме в момента? Значи, тук ни е трябва автоматично една голяма мисия. Аз обаче, купа не искам голямата мисия. Добре, значи, какво имаме по картата? Виждаме, че тук имаме такова, което няма да го изпълнявам сега. Виждам, че тук имаме Finger in the Pulse. Някаква странична мисия. Виждам, че имаме и голяма мисия. Добре, дайте почнем голямата мисия сериозно, защото и без това съм близо до нея. Само трябва Рън развижена да ми каже откъдя. Къде ма караше? Къде ма караше, ватко? Кажи ми, че не съм бъркал. Окей, не съм бъркал, всичко е точно. Всичко е 6 точки. Да направим и тази мисия, защото она беше бая тегава. Да имаме поне две мисии в този епизод. И да видим, после може би в следващия епизод ще почнем с малката мисия, страничната. После ще се прехвърлим към голямата. Сигурно трябва да има още... Ей, добре, тук най-после се сменили. Тук беше у нас с розовото... значи, гледайте какво е. Негърка с руса коса и розова рокля. Това не ви ли се струва хипергрозното? На мен ми се струва хипергрозното. Добре, че се махна, защото не може да е, трябва да гледам човек. В смисъл, 3 или 4 епизода само като минавам тук и я гледам. Писна ми да гледам тъпата физиомената. Тук па нема мина под ток юнец, айде, де. Вие ще ми кажете откъде мина. Тук мога да се скъпе. Айде, взехме душ. Отиваме. Та мисля, всъщност тук някъде... оп, а не. Лъв, ало, ало. По-полека с тия залагвания, ако може. Благодарско. Аре, къде е тази мисия? Горе! Нагоре над тази сграда. Каква е тази работа? Добре. Айде, това паша ме сканира, паша ме изяде. Айде, тук вече не съм влизал, ще е интересно. А, ето тук не съм влизал. А, не, тук беше оня, бе. Ето го. Уч. I'm not in the mood. Do you have the blueprint? No. And I need a favor. And a new home, from what I hear. Do you also find it mystifying that I keep on giving and get nothing in return? Please. I need to find a facility called Kingdom. Noah's being held there. Kingdom. The conglomerate's dirty little secret. Do you know where it is? Ти сте печки отзад, а той наше си готви. Окей. Не остава още много от играта, драги зрители. Две или три епизод ще я приключваме.
Може би още две епизодчета освен този и я приключваме. Добре. Тук съм, бате. Isabel Kruger is not Gabriel Kruger's biological daughter. He adopted her. Her real name is Caitlin Connors. Isn't your name Connors too? Това ли се страни, бате? А, някой от вас беше споменал, че тая дъщерята на Кругер е се страни. Аз не повярвах. А, това верно е се страни, бе. А, стига, бе. Бау, човек, ние сме хванали сестра ни. Тя не е дъщеря на Кругер. Кругер я е осиновил. Това е онази с бялата рокля, която е на тъмбнейла ми на петия епизод на играта. ОМГ, махи се ти от тука. Това човек не го очаквах, честно казвам. Имах някакви подозрения, че може да е тя, но не е, че наистина е тя. На къде съм, бе? Тора на разлижен пак изчезна. Ай, тия пак ме нарочиха. Кругер, всек пак ме подгониха. Тия камери няма ли да спрат, бе? Писни ми от тия камери. Благодаря. Няма ме търсят повече. Е, това е. Значи това наистина е сестра ни. Ле-ле-ле-ле-ле. Ще е много интересно за напред как ще се развиват нещата. Ууу, запиштем едното ухо за момент. Окей. Мале, това човек честно казано не го очаквах. Сега тук ако не слеза по стълбата ще се прибия. Така че го слизаме елегантно това. Ето така. Елегантисимо. Reachful, focus and keep it going. Взех някакъв... Може имам някакъв кит ли, бе? Тук всичко е взето. Окей, ние всъщност отиваме в главната ни щаб квартира, където дойдоха и я унищожиха и взеха Ноа, който всъщност не е мъртъв. Да подчертаем, Ноа е жив. Но тука вече ги няма тия фасули. Его, то си тука така и цяла игра няма да... Опа, тук се... Тук не са заредили текстурите и ако скочи ще умре. Оп, заредиха се. Е, това е. И так му исках да мина човек по стената. Нищо. Продължаваме. Тук сме. Мразах този град вече. Онова ли ловото ма кефши много повече? Не, гледай си работата. Пре, ние всъщност къде отиваме? Бая път пропътувахме. Уоу, нещо извини за бая яко забранча и ми изкара ангелите на слушалките. Оп, тък му ще да мина натам. Нищо. Фокус шилд. Значи като спираме и фокус шилда ни спира. Е, факт, това не го очаквах. Чао, момчета. Чао, момчета. Те пък какво правиха там, е? Не знам какво са правили. Обаче на мен не ми харесва. Е, така. Добре, къде е тази мисля? Тя отиде в Китай, бе. Тук някакви огнища. Не знам, брат. Не знам, наистина. Тук сериозно се прецакаха нещата. Стой си там, не ми трябваш. Благодаря, че ми каза. Дека не ме превръща, бе. Тръгва на едната посока и лепи на другата. А какво стана с Оня, бе, нали? Чайте малко, ние не сме проявили мисли с Онава под земята и с Оня, нашия приятел. Ние натам ли се насочваме в момента? А, господин, почина дразни без вода, човек.
Гласа ми бая почина дразни. Дарема. Обаче какво правим? Имаме още там някакви сигурно 15 на минути 10 от клипа. А не! Не слизаме долу. Па отиваме някъде другаде, ама не и долу. Ло, сериозно почава мадри гърлото. Ле, тук какво е... Уф, добре. Така, как ската мисля между другото? Мисията е под земята. Ясно. Ясно! Толкото кат. С някаква котка ли трябва да говоря? Само с котки не бях говорил, ама вече с това ще говоря. Благодаря. Обаче аз тук знам къде трябва да се шмугна, защото тази мисия ми сочи грешното място. А, не, не ми сочи грешното място този път. Окей. Покава ми, че трябва да слязва от тук. Че до сега се не ставаше. Добре, слизаме долу. Слизаме в мазято. По време още от този клип е. Не много. Аре, че се изморих вече, бе. Аз имах 15 минути лутане в началото, които няма да ги видите, да видите, защото се прецаках здраво. Също и 10 минути поне съм скипнал от това. От битката там при влака, дето беше. И сега ще говорим всъщност с сестра ми. They took her to the conduit a few minutes ago. Where have you been? We can't let her die. Има защо. Трябва да я спрем. Да ги спрем. Stop! Don't! Leave, Faith. I'm gonna send a clear message to Kruger. Then you'll have to shoot me too. You be very, very careful with what you say next. She's not Kruger's daughter. Her name's Caitlin Connors, and she's my sister. Appa! And I think you know. All I know is that the air down here is already killing me. So you might as well get it over with. Please, Rebecca! Noah's being held in a place called Kingdom. I have to go get him. Is there some place you can take her topside in the meantime? We've all had to make hard sacrifices in this struggle, Faith. I'll give you what you want. You know what I mean. You have till morning. Don't disappoint me. Добре, за сега. Тая оцеля. Гати близниците, брат. А то всъщност то те първо почва мисията. Ми окей, аз се насочвам оттам. Кума каза, че трябва да следиш себе си там. Само че това... Това не е горе, бе. Или е. Чай малко, тук пътя не е от тука, бе. Икарус! О, Икарус идва с нас, бе, гати кефа. В началото бяхме врагове в началото на играта. Сега сме френчета. Е, тук обаче аз бях... А, не, взел съм го, бе. Мисля, че съм пропуснал един колектабъл. Явно съм го взел. Окей, на къде сме, бе? Моля тук директно да отида. О, колко по-прек пъто ние ме превеждат през Япония. През Япония за Китай. Айде, почваме мисията. Не знам колко време ще отнеме, но ще направя всичко възможно. Игрис, не знам, но я бървам бъде едно. Ти знаеш това. И я трябва да стои тук и да глядя за моя сестър. Пожалуйста, може ли това? Изабел Кругер е твоя сестър. А, така. Да. Да, тя е. Пожалуйста, Игрис. Я не вярвам Ребекка. Бърни го назад. Окей, отиваме сами. Е, това е по-тъпо, бе. See you in a bit. По-яко е да сме си двамцата.
Оня да опредаши половината и ние да опредашим другата половина. There's a huge blast door blocking my way here. Oh, wait. Е, отваряй вратата. Така те искам. Айди по-бързо. Find Kingdom. Както кажеш, бата. Тук обаче сме на някакво съвсем друго място, тук не сме били преди. Къде сме тук? Марки ще се опердаше яко на земята. Прибих се. Добре. Добре. Якото е, че се прибих. Хубавото е, че знам как да са... Е, това е. Е, това исках да направя още от самото начало. Gain access to the Kingdom Facility. Е, ние откъде минаваме... Тия дрона не мога да ги изключвам. I'm there. It's huge. О, тук вече не работи връзката. Фак. The more I hear about reflection, the less I like it. Me too. I've designed an interference scrambler. The reflection signal. Е, не, добре, кажи ми как му остане това, бат. Кажи ми как му остане това. Аз не тискам контрола, тя се пусне, тя ми фърчи настрани. Какво беше това? Само някой да ми каже, защото не разбрах. Тук ще да се изпердаше хубаво. Долу ще да има още един дед. А то това влизаше вътре. Направо не ми се брои колко пъти умря в този епизод. Е, така по-бива. Обаче тук музиката някаква вече е напрегната. Е, ага. Так му се викам, откъде е? Look for Noah. Трябва да намерим Noah. Ние сме тук при кръгърците. Не е яко. Нека си говореше там сам. Е, Арима. Леле. Е, тия са лесни. Ще ви правим бързичко. Е, това е. Муквей. Добре, кажете ми, как мога да стават такива? Аз правя всичко както трябва, обаче тя го прави некадърно. Кажете ми, какво да правя? Тук бяхме преди малко при това, ето там да си говориш сам. То не мога ви показа. Аз какво съм, че с пръст се едно ще ви покажа. Ете така искам. Оп. Яко. Само не искам да слушам. Мъквай. Никой не виждаш. Ти умираш. Кво? Кво стана? Алармата ли пуснаха? А, не. Това просто изокъл от тия неща тук. Ерън, развиждам офлайн. Край. Ай, от тука. Ще се качиш ли, ако благоволиш? Благодаря. А, така. Ете това е. А, то това тук гълчето ме е спряло. Така по-бива.
Къде е Ноа? Искам да го намеря да приключи тази мисия. Кой това е? Това майка ни ли е? My name is Aline Mara. Ah, I was lead scientist on Reflection. But I started asking too many questions, and when you stole the blueprint, Kruger made me a scapegoat. I don't get it. Reflection is just a new way to connect to the grid. Why is it so damn important to everyone? Because once you've been injected, the Kruger watches track everything you do. They'll influence your emotions as well. It'll be the end of free thought as we know it. Kruger spent almost two decades on this. Whoa! She acquired your mother's neural interface algorithms. Babe, you have to get me out of here. There's an emergency release over there. Wait, what was that about my mother? Erica? Oh, we were colleagues long ago. It was her research that made Reflection possible. Why are you here? I'm looking for a runner. His name is Noah. Yeah, they took him about an hour ago. Hey! To interrogation, I think. Look, me and some others have a breakout plan in the works. Will you please help us? Of course. The emergency release, right? Wait. There's no time to lose. Look for the emergency release terminal. Оп, яко. I'll help you as soon as I... Окей, значи мисията те първа се разразява. Find the interrogation room, там нека да поти. Аре, бате! Аре, ще измиргаме ли? Е, това е. Накъде? Аха. Е, това е. Много ми е яко, кога ги убивам с един шут. Е, това е. Много ми е елегантно. Сега тук ще има 1080 по пътя ми, нали? Ето ги. Мъквай пай тия, братко. Е, това е. Аха, айде без тя, а? Ще се наказваме ли? Айде се наказваме. Аха, ще се наказваме. Е, аз къде влязох? Кой това е? Опа. They really do. Faith does that to people. It's why I love her. Where is the blueprint? Това Нолио е това, което той се го бръснали голова. Yes, on a base level he is aware that the emotions are false. If he had been a regular envoy, then he is of no further use to us. Activate the termination protocol. We're scuttling the facility. Ай то да го избием. Ай то да не му се намери къде е. Ти що не го уби, бе? Защо не го убихме, е въпроса. Сега всички ще ни подгонят. Не, стига, бе! Но това не е... Това не е Ноа. А, не, Ноа трябва да е, ма не ми приличи изобщо на Ноа. Няма как да е Ноа. Това не е Ноа. Обаче пък като и гледам реакцията, това трябва да е Ноа. G.
Жив ли? Явно това... Не знам. Ма изобщо не ми прилича на много. Be able to do it to anyone injected with reflection, including me, unless he stopped. We're leaving for the Black November base. Come with us. Hi there. Come on. Edward. Go. No. No. You come with. I'll keep them busy. Hi, Sapak boy. Pak se bijem. Здравейте, момчета! Как сме днес? Как е купоня? Чай са, искам да се кача тук горе. И да ви скоча! Какво направи той? Ето опичая там, много яко ще го насоля. Как сте, момчета? Как сте, момчета? Мисля, че много добре се споразумяхме. Айде, бестия! Аре, бестия! Без тоя бой, има ли нужда от насилие? Защо така лошо се отнасяте с мен? Мисля, че нужда от насилие няма. Опа! Машинките май нещо. Значи това е бил Ноа. Добре, аз след като приключи това мисля, спирам епизодчето. Пак ли бе? Това директно падна долу ли бе? А така, такава искам. Такава искам като ви кажа да падате, да падате. Всичките измиргахте. Кой ма страда така мизерно, бе? Бате, аз какво преживях? Вие тук някакви мизерни изстрели мислите, че ще ме убият. Окей, 750. Добре. Завършихме тая мисия, драйзите. Опа, пребих се. Тук мисля, че имаме гладка повърхност, на която мога да се таковам. Но, бе, тук ще спрем този епизод, драйзите, на Мира Сетч Каталист номер... What the fuck? Номера му не е what the fuck, само да кажа. Номера му е 8. Така че може би в следващите два епизода ще приключим игричката. Дано ви хареса това клипче, ако е така, не снете лайк, оставете коментар, че и се абонирайте. О, тук имаме една главна мисия и една малка мисия би трябвало да имаме горе. Ако не се лъжа. Да. Добре, така че това ще бъде от мен. Дано ви хареса клипче, ако е така, не снете лайк, оставете коментар, че се абонирайте. И ще си ми следващия клип. И до скоро. Чао.